Здравейте хора! Както виждате от заглавието, днешното видео ще бъде на тема покупки от Jumbo. Покупки съм си взела и от Пловдив, и от Бургас. И започвам да ви ги показвам. По-долу в описанието ще кажа кой колко струва и от кой Jumbo съм ги закупила. Така, тук виждате две саксийки в два различни цвята. Ох, избягаха ми. Зелено и розово. На камерата се вижда синьо, май зелено. Струваха по левче всяко. Ето такова с дупчици е. То всъщност е саксийка. Не е кутийка, не е такова. Аз ще ги използвам за органайзерчета, да си държа моливите вътре. Тук имам тефтерче на Office Style. Ето такова е отвътре. С 60 листа е. Много ми харесва. Синичко. Имаше и други цветове. То струваше, мисля, че 50 стотинки. Имам една папка с ципче. Така изглежда. Мъничка е. Значи 28,7 см на 21,4 см. И може да се използва за много различни неща. Мисля, че струваше 80 стотинки. Ще проверя. Един ключодържател обувка. Най-обикновен. Черна обувка. Мисля, че струваше 2 лева. Едно тефтерче с колички и химикалче. Струваше 1 лев. Ето така изглежда вътре. Няма редове. Поставка за телефон, таблет или iPad. Ето, представете си, че това е телефона. И го поставяме ето така, или таблета. Струваше 1 лев. Две изкуствени цветя. Чакайте, че се мърдат. Две изкуствени цветя. Всяко струваше по 50 стотинки. Лалета ли са? Лалета са. Купих си 8 цветни тикса, само че едното го изгубих и сега имам само 7. Много хубави цветове са, закупих ги за 1,50. Най-много ми харесва синия. Ето този. Това тук също е синьо. Вие го виждате някакво по-тъмно синьо такова. Една кутийка на Frozen с Ана и Елза. Тук си държа фибичките. Малко трудно се отваря. Ето както виждате, най-обикновена кутийка. Тя беше 1 лев. Едно ни си серче. С един джоб, най-обикновено. Малко е, но портмоненци. Става за портмоне, да си слагате парите вътре. Много удобно, много го харесвам. То струваше 50 стотинки. И последното нещо, което ще ви покажа, са тези лепенки, които са 40 броя. Класически, най-обикновени. И това е. Това беше от мен. Абонирайте се, ако ви е харесал клипа.